Добър вечер, Ангелина. Сега вече се чуваме, надявам се, прекрасно. И така, какво става? Голямото събитие е Зеленски. Действително е така. Наистина това е голямото събитие за Брюксел. Първо ще посрещнат украинският президент в Европейския парламент, който направи извънредна сесия специално за неговата визита. Мога да кажа, че аплодисментите бяха изключително продължителни, а част от евродепутатите бяха облечени в цветовете на украинското знаме. Посланията, които бяха отправени от председателката Роберта Мецола, бяха в общата насока на европейските лидери, а именно тя призова страните членки по най-бързия начин да осигурят необходимото оръжие на Украина. Ставаше дума за бойни самолети, за изтребители. И за пореден път беше подчертано, че Украина, защитавайки себе си, защитава и нас, т.е. Европейския съюз. Това нещо отлично се разбира от европейските институции. Разбра се също така за пореден път, че те ще останат европейските лидери, както Европа ще остане зад Украина, толкова колкото е необходимо. Какво каза президентът Зеленски в речта си пред Европарламента? Мнозина, само да кажа, че Ангелина, в момента в Брюксел заради парламента и естествено и Европейския съвет има към 300-400 акредитирани журналисти и всички казват, че невероятен комуникатор Зеленски. И по форма, и по съдържание. А действително е така. Това, което, върху което той акцентира, е, че в момента Русия като агресор се опитва да унищожи украинския начин на живот и ако успее, следва европейският. Но ние няма да им позволим, каза той. Другото вече го знаем, че той поиска оръжие с далечен обсек, както и изтребители. Като посланията в тази насока на лидерите бяха положителни. Какво става на самия съвет? Самия съвет все още продължава. Не е ясно дали ще приключи тази вечер или ще продължи утре. Имаше по-скоро надежди, че ще приключи тази вечер и е възможно да това да стане късно през нощта. Но приключиха със сигурност срещите на Зеленски с четирите групи страни членки, както бяха предвидени. България беше в третата група заедно с Унгария. За сега нямаме точна информация какво са си говорили и Орбан, и Радев пряко с Зеленски, извън това, което нашият президент ни каза на влизане. Много интересно това групиране на България и Унгария, особено след... Да. Аз цитирах на зрителите коментари по повод на днешните думи на президента Радев, след малко ще говорим и с френския посланник в София. Защо е това разделение по групите? По групи? Каква е идеята? Наистина и аз нямам представа. Защото е напълно иновативно. Това, че може би просто има, са сложили в групите държави с различни допирни точки по определени теми. И може би се очаква президента Зеленски да се опита да убеди България и Румъния да бъдат... И Унгария. Унгария. И Унгария, извинявам се, да променят позицията си и да погледнат по-различно на необходимостта от това да се помогне на Украина в един такъв тежък момент и решаващ. Преди малко имало пресконференция на Урсула фон дер Лайен, Зеленски и Шарл Мишел. Какво е посланието? Вие не сте била там, но така или иначе колегите са зад вас. Да, новината, която оттам излезе, беше по-скоро от Урсула фон дер Лайен, която даде подробности за следващия санкционен пакет срещу Русия, като каза, че той ще бъде насочен към политически и военни лидери и че ще обхване експорт на стойност 10 милиарда евро, а и много важно, пропагандатори отново ще влязат в този санкционен списък, така че да се ограничи тази отровна по думите и пропаганда. Руски пропагандатори имате предвид? Да, руски. След като бяха забранени. Само ми кажете накрая, Ангелина, при
толкова голям интерес. Какво е по-различното сега в Брюксел? Защото мнозина казват, че пристигането на Зеленски е голямо изпитание за органите по сигурността. Какво е по-различно, може да се каже не днес, а може би утре, може би други ден, когато приключи срещата и се види до какви точно конкретни договорености се е стигнало в тези разговори по групи и какви ангажименти са поети от европейските лидери. Това, което със сигурност мога да кажа на този етап, е, че Европа остава доста предпазлива към желанието на Украйна тази година да се присъедини към Европейския съюз. Да, насърчителни думи се чуват от Урсула фон дер Лайен, но никой не иска на този етап да се ангажира с конкретни срокове. Защото е много важно. Завършваме. Ясно е, че по бързата пътека Украйна не може да върви. Най-малкото, защото тя би била най-голямата държава, получаваща европейски субсидии. С нейното селско стопанство. По-скоро смятам, че Европейския съюз не би искал да внесе война на своя територия.